При откриването на новия парламентарен сезон, лидерът на политическа партия „Атака“ Волен Сидеров посочи две важни теми, които стоят пред българския политически елит и държавното ръководство на България. Те са опасността от мигрантските потоци, които все повече разрушават идентичността на Европа и съответно България, и опасността от военен конфликт на територията на Европа. Сидеров посочи, че такова голямо струпване на войски по границите на Русия не е имало от времето на Хитлер. Той алармира, че има опасност при прехвърлянето на ядрено оръжие от Турция в Румъния, американците да оставят такова и в страната ни. Лидерът на политическа партия „Атака“ Волен Сидеров заяви, че е трябвало да бъде изслушан в пленарна зала премиерът Борисов относно мигрантската криза и това какво предстои. Той допълни, че трябва да е ясен източника на тази криза, а именно безумните външнополитически действия на САЩ в Близкия изток. Сидеров заяви, че защитата на страната ни от мигрантите трябва да бъде гарантирана и е нужно да се продължи започнатото от „Атака“, по чието предложение започна изграждане на ограда по българската граница. Относно президентските избори, Сидеров посочи, че бъдещият президент трябва да е патриот и да се върви в правилната посока, а именно защита на България, повече суверенитет и по-малко вслушване в Брюксел. Той допълни, че в момент на криза всички трябва да бъдем единни. Господин председател, дами и господа народни представители, ще започна направо с важните теми, които стоят пред нас, политическия елит и пред държавното ръководство на България. Те са две. Опасността от мигрантски потоци, които вече разрушават идентичността на Европа, т.е. на България. Ние сме Европа, даже може да се каже създатели на европейски ценности, и опасността от военен конфликт в Европа, именно в Европа. За потвърждение ще цитирам един американски анализатор, той е основател на агенцията Стратфорд, Джордж Фридман се казва, тук даже някои би трябвало да станат на крака при споменането на това име. Той казва така: гответе се за война, заглавие на негово интервю. След това казва: струва ми се, че в бъдеще Европа ще бъде въвлечена не в големи войни, както по-рано, но ще има времена на войни. Европейците ще умират във войни. Джордж Фридман, агенция Стратфорд. Тук с цитатите приключвам, защото подобни анализатори американски, като Фридман, Хантингтън, Бжежински, те не са ясновидци и пророци, те просто изразяват виждането на американския истъблишмент, който се кани да разгаря войни в Европа. В момента има такова струпване на войски в бойна техника на, така се каже, източната граница на Русия, каквото не е имало от времето на Хитлер. Това е тема, която за съжаление се избягва от българските медии и от европейските медии. Защо става? Това е въпрос на друг анализ, но е факт. Докато мигрантския въпрос се коментира, дори вече българското държавно ръководство го поставя по един начин, който аз ще похваля, ще адмирирам, тъй като скоро чух от устата на българския премиер аргументи, които сме използвали партия „Атака“ в нашите предизборни битки. Става дума за следното. В Франкфуртер Allgemeine Zeitung преди броени дни български премиер каза, че за бежанци или мигранти българската държава дава повече пари, отколкото средно за пенсионерите. И това беше наше послание предизборно и аз доживях времето, което да го чуя като аргумент в устата на премиер-министъра. Това е добре. Това, както се казва, го установяваме с голямо задоволство, но не е достатъчно. Оттам нататък позицията, която заема българското правителство, става все по-твърда, виждаме, слава Богу, най-после, късно, но все пак става такава и по отношение на Брюксел. Чухме, прочетохме, въпреки че премиерът тук не допуснаха да бъде изслушан. Това беше едно добро предложение. Той можеше да дойде тук, да обясни какви разговори са водени в Брюксел и какво очаква България в следващите седмици и месеци. Това е задължително да се направи по един или друг начин. Но, тъй или иначе, тази тема, мигрантската тема, не може да бъде изяснена, ако не се посочи основната причина, източника, поради който тази криза в момента разбива Европа. Източника са безумните външнополитически действия на САЩ в Близкия изток. Това трябва да се каже ясно от европейските лидери
Иначе решение на мигрантския въпрос няма да има. Без тази еманципация на Европа от САЩ не може да има самостоятелна европейска политика. Чухме тук доста оратори, които казваха, че дори такива, които са фанатични поклонници на евроинтеграцията, и те даже вече говорят критично за Европа. Европа и НАТО били в криза. Да, в криза са, това е очевидно. Това го говорим от години. Вече го говори българското държавно ръководство. Още един цитат от българския министър-председател. Не виждам в Европа перспектива за решаване на проблема с мигрантската криза. Ами, това ако не са думи на евроскептик, аз не знам на какво са. Тоест, здравия разум и вече, ако щете, инстинкта за съхранение на България е заговорил в българското държавно ръководство. Ние това трябва да го подкрепяме. Тук беше казано от мои колеги от Патриотичния фронт, че в момента да си играем на междупартийни битки е не само излишен лукс, то е опасно, вредно. Положение на криза, положение на война буквално, вътрешнопартийните битки в страната не са полезни. Тоест, ние трябва да бъдем обединени около една политика, в която да се направи всичко възможно България да бъде защитена. Виждаме вече стъпки в тая посока, трябва да ги подкрепяме. Не ни интересува кой какъв е, ляв или десен, трябва да се подкрепи защитата на България. В това отношение трябва да продължим действията и законодателните предложения, които „Атака“ направи през годините. Сега ги чуваме от нашите колеги от Патриотичния фронт също, и това трябва да стане политика на управляващите. Изграждането на защитна стена, това го има като предложение, вече години отлежава деловодството на Народното събрание. Може да се редактира, може да се актуализира и да се завърши. Да се направи така, че защитата ни от нахлуване на мигранти да бъде гарантирана. На това не може никой да възрази. Ние сме длъжни да пазим страната си. По отношение на военната опасност обаче, не само не се говори, но не се и действа. Досегашният президент направи достатъчно, предостатъчно да влоши положението, заставайки в роля на ястреб. Ние силно се надяваме, вярваме и работим по въпроса България да има вече президент с ясна патриотична ориентация, такъв, който няма да слуша началници никъде извън страната, а ще работи единствено за защитата и суверенитета на България. Такъв президент, вече такава кандидат-президентска двойка, е излъчена от парламентарните групи на Патриотичен фронт и „Атака“, двете формации, които единствени в този парламент нямаме европейски алианс, който да дава директиви, напътствия и заповеди. Затова действаме по силата на българския алианс, т.е. на това, което ни подсказва нашето вътрешно убеждение на патриоти. Да направим възможното и дадохме този пример. Още преди лятната ваканция излъчихме кандидат-президентска двойка. Тя вече е заявена и заставаме двете политически формации в парламента зад нея. Този пример не беше последван от другите партии. Ние все още виждаме, че големите политически сили, лява и дясна, не са наясно със своите кандидатури. Това може би е кадрова криза, това може би е неяснота в мисленето, геополитическото мислене на тези партии. Пак можем да им помогнем с посочване на правилната насока. Това е защита на България, суверенитет, повече суверенитет на България, по-малко вслушване в така или иначе обърканите сигнали от Брюксел. Аз виждам, че това вече се върши от държавното ръководство и пак повтарям, трябва да бъде подкрепено от абсолютно всички партии в България. В момент на криза всички трябва да бъдем единни. Това е моето виждане, кой както и да ме нападне, обвини или критикува, че правя политически компромис. Правя политически компромис, не политически компромис, а посочвам какъв трябва да бъде държавно отговорния политик в България и политика, който следва здравия разум, а не този, който използва интриги в кризисно положение. Кризата дава и възможност. Това е една стара китайска поговорка, която казва, че всяка криза дава и нов шанс. Шанса на България в тази криза, преди малко тук някой от ораторите говореше, че нямало велики сили, всички сме едни партньори. Не е вярно това нещо. Има велики сили, има имперски интереси и в момента тези интереси се блъскат. Този сблъсък става и на територията на България. Ще ви кажа нещо, което се прескача от медиите, но за мен е много тревожно. Подготвя се преместване на ядрено оръжие от базата Енджелик в Турция в Румъния. Затова вече писаха европейски медии. Българските медии не подеха тази тема, за съжаление. Тук има специалисти, военни, висши военни, които могат да кажат
че дори по времето, когато България беше съветски сателит, на нашата територия нямаше ядрено оръжие. Сега пред нас стои опасността ядрено оръжие да бъде превозено и то по суша, защото така ще направят партньорите ни американците, по суша да бъде прекарано до румънската база Девесило. Това е на 50-60 км от българската граница. Това е изключително опасно, тъй като ни превръща в мишена. На територията на България има 4 военни бази, американски, в които ние по договор, забележете, по договор, сключен по време на Тройната коалиция, по договор България няма право да знае какво се внася и изнася в тези бази. Тоест, прекарвайки това ядрено оръжие през България, нищо не им коства на американците да оставят някоя друга единица в своите бази, в които те са пълновластни господари. Това е екстериториална, всъщност, там територия. Това автоматично ни превръща в мишена на една друга имперска сила, Русия, която вече откровено казва, тя на румънците им го каза, вие слагате там такива и такива установки, да знаете само, че вече сте под прицел. Казваме го коректно, да знаете, че вече там сме под прицел. Същото ще се отнася и за България. Искаме ли да бъдем под прицел? Това е въпросът на българския политически елит. Ако не искаме, нека заедно пак да подкрепим усилията на българското държавно ръководство, не да се цепим, не един да казва повече НАТО, повече оръжие, а премиера да казва не ни трябва въоръжаване, искам плътноходки, туристи. Да, прав е това отношение. Черно море не трябва да бъде огнище на напрежение. Нека да работим в тази посока. Тази сесия, ако българският парламент излъчи такова послание, той ще завоюва уважението на хората. Ако кажем, че не искаме на българска територия и през българска територия да минават опасни оръжия за масово унищожение и по никакъв начин няма да позволим това, ако и да сме партньори с САЩ, имаме правото на своята самостоятелност. Тогава ние ще бъдем уважавани като политици, парламента ще дигне ниския си за момента рейтинг. Това са основните опасности, които очертах, уважаеми дами и господа. Надявам се да мислим върху тях тази сесия и да действаме, не само да мислим. Това ще ни направи по-отговорни. Благодаря ви за вниманието.